И здравейте хора, имаме една новина за вас. Днес в 1:30 ще има дълъг епизод, може би около 20-30 минути, 32 минути на Clash Royale. Ще играем на Classic Challenge и имаме една загуба и 2 победи. И да се надяваме, че ще стигнем възможно най-надалече. И след 2 седмици ще има чест опенинг за първи път в моя канал, тъй като след 90 битки ми идва и Legendary честа, след 28 Magical честа, а след 110 Super Magical. Така че ще бъде голямо зрелище, не пропускайте. Днес 1:30, най-късно 2 ще кача клипа и гответе се за шоу.